Здравейте, приятели на предаването Линия Култура. Благодаря ви, че и този вторник избирате нашата компания. Ето какво сме подготвили за вас в това издание от студиото на БНТ в Русе. Премиера на спектакъла Паноптикум Орфей в Русенския куклен театър. За първи път на русенска сцена операта Лястовичката от Джакомо Пучини. В очакване на зимата сборна изложба живопис на Дружеството на русенските художници. И операта в джаза, музикален проект на саксофониста Преслав Петков и сопраното Анна Карадимитрова. Орфей е новото заглавие в репертуара на Русенския куклен театър. Режисьор и сценарист на спектакъла Паноптикум е Тодор Вълов. Орфей е най-известната личност, обитавала нашите земи, надживяла епохи, превърнала се в легенда. Така режисьорът и сценарист Тодор Вълов обяснява интереса си към темата, към която го подтиква постановката на Пина Бауш във френската опера. Ние представяме драмата на Орфей, защото основната тема, това е темата за разделът. И за това, и за пътя на човешката душа, за силата и слабостта също така на човешкия дух. Човек, колкото и да има божествено в себе си, в крайна сметка, той е слаб в някакъв смисъл. Тоест има и силата, и слабостта. Общо взето дуализма на човешката природа също така присъства като някакъв философски момент. За мен беше много любопитно, че той хем е до някаква степен доближен до божественото с всичките таланти, с които е надарен и с това, че той е бил и лечител и така нататък. Но в крайна сметка, въпреки всичко, той има много силна човешка част и именно тя в крайна сметка прави така нещата, че той да прояви слабост всъщност и, нали, да не успее да върне Евридика в света на живите. Постановката е съставена от монументално визуално-пластични картини. Орфей е спектакъл-мозайка, съчетаващ театър на движението, игра с маски, кукли и театрални знаци. Чисто визуално-естетически целта е била да създаде усещането у зрителя, че гледа филм или анимация, анимационен филм. Музикалната картина на спектакъла е изградена от най-популярните теми и арии в операта на Глук Орфей и Евридика, както и авторска музика на Пламен Мирчев Мирона. Сценографията е на Наталия Гочева. Орфей е театрален дебют за актьора Васил Маринов, а ролята на Евридика се изпълнява от Радинела Тотева. Осемте актьора, които участват в представлението, имат за мен еднакво равностойни задачи, чисто като натовареност. Единственият герой, чийто път се проследява, е Орфей. Оттам нататък другите персонажи, всичките са в някакъв смисъл епизодични, различни, вървят по мита. Това са митологични създания. Спектакълът Орфей се посвещава на 260-та годишнина от създаването на прочутата барокова опера на Глук и е подходящ за зрители над 12 годишна възраст. Тази събота, 12 ноември, за първи път в България, на русенска сцена, ще бъде представена операта на Джакомо Пучини «Лястовичката». За да представим това събитие, съм поканила режисьора Татяна Соколова и диригента Виляна Вълчева. Добре дошли! А първият въпрос, който аз си зададох сама на себе си, надявам се вие да може да ми отговорите, а защо тази опера до сега не е поставена в България? Госпожа Вълчева... Аз нямам конкретно обяснение. Тя и по целия свят не се поставя като цяло. Може би, защото другите му опери са много по-известни. Тоска, Турандот, Манон Леско, Мадама Бътерфлай. И всичките прекрасни.
Всички са много известни, много прекрасни. Просто лястовичката, Ла Рондине, остава някъде назад в класацията. Няма а по отношение на музиката на Пучини в тази опера, каква е тя? Точно това, че музиката е съвършена. Аз мисля, че това е един връх в неговото творчество. Изключително новаторско произведение за времето си, според мен, според моето виждане. Така, има едно голямо въздействие от други композитори, например от творчеството на Рихард Щраус. Чуваме дори така въздействие от Кавалера на розата, Розен кавалер. Има и също въздействие дори, ако искате, от Игор Стравински. Има джазови мотиви, има додекафония. Просто един букет от много музика. А въобще как се стигна до реализацията на тази опера на Русенска сцена, госпожо Соколова? Кога, как и къде се роди идеята за нея? Ами, поканата на директора на Русенска опера Пламен Бейков, това ме доведе тук. И му благодаря много, защото той по принцип, аз го познавам отдавна, още преди и като бе, смисъл, в нос играеше, оттам го познавам като певец и артист. И така с него много знам, че търси такива съвременни нови подходи към нещата. Може би оттам му е дошла идеята за тази лястовичка. Но така като навлязах, по-от първи въпрос, като навлязах вече в нея и така работих по-сериозно. Просто разбрах, може би, защо не се прави, защото е много трудна и за пеене, и за свирене. А ние го направихме. Да, процес сме. Любопитното в случая е, че вие сте хореограф. С какво тази тематика и това наистина огромно предизвикателство така се зароди у вас? Ами аз съм хореограф, да, но се занимавам с театър от много дълги години. Хореограф съм в театрални представления. И това всъщност е най-голямата ми любов, освен танца. Естествено, той е на първо място. Съвременният танц. Въпросът е, че може би театъра започна да не ми достига. Музиката и пеенето са нещо, което още повече така ме затруднява. Аз обичам да се затруднявам. Да не, и просто за това значи оперетната режисура за мен е много трудно нещо. Да режисираш опера, защото там се сблъсква веднага човек с тази всеизвестна постановъчна протяжност. Либретата не са толкова действени. Те са дори като ги чета винаги, меко казано, скучни. Нямат някаква бурна. И зависи много от човека, който взима този материал. Има голяма свобода, давана от композитора, да просто да проявиш фантазия и въображение в това така либрето, което във всички опери. Мисля, че това дори така всички го знаем. Въпросът е и тук наистина с либретото е също. Дори в трето действие наистина то е най... така, защото нещата... Там наистина има една развръзка на главните герои. Там се... Няма да разказвам либрето, но това за мен беше наистина много трудно, защото трябва да се измисли нещо, така че това да се гледа и да бъде интересно до край. Намерих някакъв начин, ще видим дали е бил подходящ. А коя беше най-голямата ви режисьорска трудност в случая? Работата с хора. Защо? Второ, защото тук участва целият хор на Русенска опера. Аз не съм работила с хор, значи и Джанис Кики, и сестра Анжелика, които съм работила. Сестра Анжелика само с женски хор, но тук целият хор участва. И си бях поставила задача да работя с тях като артисти, а не като с певци. С задачи, с водене на действие. Те се намират второ действие изцяло тяхно в барса, в френско кабаре. Между 20-та и 30-та година развиваме действието.
В смисъл да бъдат натоварени с задачи, да няма скука по сцената, да водят, да заедно да взаимодействат с солистите, така че това беше наистина. И мисля, че гордея се с това, което направих, постигнах с тях. Сега какво ще, бъде мнението, нали, на публика и на такова. Не, че не ме интересува, но наистина се гордея с тая работа, защото си прекарахме много динамично и много полезно. Явно. Да, да. Направи ми впечатление нещо, което казахте в предварителния разговор, че целият екип, който осъществява този спектакъл, сте дами, жени. Ми жени, да, сме, да. Така да. Е, но ще кажем, че в главните роли, това са дебюти на прекрасната Нели Петкова в ролята на Магда, на Роджеро Борис Луканов, а в ролята на прислужницата е Теодора Чокурска, на Рамбалдо Стоян Стоянджов. Работите за първи път с тях. Какви са ви впечатленията? Не само с младите работя за първи път. Аз с Нели, с Борис, с другите. Само, извинявам се, да помоля колегите да илюстрират нашия разговор с работни моменти от репетицията. Да, ето виждаме Борис Луков. Да, да, изключително съм доволна от ето двамата млади, които просто само с тях работех за първи път. Всички други колеги ги познавам от предишни проекти, които сме работили, но наистина с голямо удоволствие работих с двамата и просто ме разбираха почти веднага, да не кажа веднага, и ми вярват. И ми вярвах. Ми вярват, мисля, че до края ще ми вярват. Да. Че ги вода някъде на където е смисъл, че по пътя на любовта и свободата ще стигнем. Да, репетирате в момента на едно място, след това ще пренесете репетициите на друг терен, а самия спектакъл ще бъде в залата на доходното здание. Какви трудности създава това, госпожо Вълчева, за вас? Ако тръгнем да ги изброяваме... Добре, няма да ги изброяваме. По-скоро трудностите са като сцена, защото, знаете, ние репетираме в зала Филхармония, там няма тези условия. Но сме благодарни, че имаме и тази зала. Да. Вече в доходното здание, там е малко по-трудно с акустиката. Там са малко репетициите, но ние ще дадем всичко от себе си. Оркестърът е отлично подготвен. Просто това е един инструмент, с който се работи изключително добре. Хора също. Постановката е много раздвижена, много младежка, бих казала. Ако могат да дойдат млади хора, дори тинейджери, да видят, просто е много забавно и много, много красиво. Да, чудесно. Наистина, нека да поканим русинската публика. Ами да, това, че може би заглавието не е познато в България и говорим чисто за Русе, може би пък е добре за новата публика, за младата публика, която смисъл просто няма да излучи нещо, което е старо вече няколко, смисъл, което има вече история. Може би това ще привлече наистина така по-млада публика и въобще повече публика. Аз искам да кажа по повод това, за че наистина, аз понеже не съм от, аз съм гост, значи всички ателиета на целия театър работят в тези условия, които не искаме да казваме, но те наистина са... Наистина ми се прекланям на тези хора. На музиканти, в ателиетата, шивашките, на хор, на сценичните. Това са просто хора, които в това никъде ходене по това и ние наистина просто нещо... Защото такива неща трябва да се казват. Наистина условията, които се работят, дано по-бързо всичко приключи и се построи... Тъно, и направя този на дом, се защото просто... Но е нас страшно. Да не пропусна да кажа и останалата част от екипа. Костюмите са на Яна Дворецка, чиято работа познаваме от други спектакли. Сценографията е на Габриела Кържилова. Също, доколкото разбирам, дебютант в тази задача. Толкова време успяхме да ангажираме, за да представим този спектакъл. Наистина звучи много интригуващо това, което предстои да видим. И въобще записвате се в музикалната история на България.
вече от тук нататък. Да пожелаем на добър час. На добър час, на добър час, на час. Всички заповядайте. Да, премиерата е в Русе на 12 нов. Ноември, 19 часа, Доходното здание. За мен беше удоволствие да разговаряме. Благодарим. В очакване на зимата е сборната изложба на Дружеството на русенските художници, която може да разгледате в залата на Борисова 6. Колегата Теодор Стамбулиев бе сред първите посетители на експозицията. Вижте репортажа, който подготви за вас. Пейзажи, речни кейове, натюрморти и портрети са само част от сюжетите, които творците от Дунавския град бяха пресъздали специално за 13-та си съвместна изложба за тази година. Според Николай Колев, който е председател на Дружеството на русенските художници, неговите колеги са едни от най-активните в страната. Това е абсолютно сигурно, при условие, че имаме само една изложбена зала. Нали? Говорим за тази, която е на Дружеството на художници. Няма частни галерии. В голямата зала си имат тяхна политика и си правят предимно с външни автори. Така че ние сме наистина просто на първо място в страната. В това съм абсолютно убеден, защото повечето правят една-две изложби. Предстои коледна изложба. Така че със сигурност просто няма никой, който да е пред нас в това отношение. Творбите са вдъхновени най-вече от Русе и региона. Основните техники и средства, на които са заложили художниците, са маслените и акрилни бои, както и акварела. Не липсват и графиките. Специално за този случай не сме правили подбор. Имаме доста тематични изложби, за които там се прави подбор, защото е регламентирано, нали, по определен брой работи на определена тема. Нали, това са свързаните с Свети Валентин, с мартинските музикални дни, с празника на Русия, с пролетния салон. Но в този случай нещата бяха сравнително по-свободни, защото трябваше да реагираме бързо и трябваше всеки колега да постави това, което харесва. Според Николай Колев, както в повечето сфери на изкуството, така и при изобразителното се забелязва спад в интереса към него от страна на публиката. Аз смятам, че Русе определено не е така пазар. Общо взето хората търсят картини на много ниски цени, като дойдат някои от извън града, почват даже да не се смеят на цените, но това е русеница, търси картини до 100-200 лева, където в другите градове така по-сериозните, просто дори не са чували, че съществуват такива. За съжаление, така, средна цена в цена, нали, някакви сувенирни работи, който работи по-сериозно, се чуди и чака клиент. Въпреки че в Русенското дружество на художниците членуват над 80 души, едва около 30 от тях творят активно, а средната им възраст е над 50 години. Част от тях се и отказват. Имаме млади, но за съжаление съм забелязвал, че по принцип повече работят с по-старите. Младите, те обикновено работят нещо друго, не винаги имат готовност, на тях им трябва много повече време, не могат да реагират примерно за 2-3 седмици. Експозицията в очакване на зимата може да бъде разгледана до 17 ноември. Още едно много хубаво събитие предстои в Русе. То започва от идния понеделник, 14 ноември, и ще продължи до 19 ноември. В Доходното здание, всяка от вечерите от 19 часа, русенци ще могат да чуят най-доброто от българския джаз. Но и не само. Защото в рамките на събитието ще има и един особено интересен музикален проект между операта и джаза Гершвин. Идеята за този концерт е на Преслав Петков и Анна Карадимитрова. Те са тук, за да ни разкажат повече. Добре дошли! Добре, завали. И така, казвайте как и кога се роди идеята за този концерт. Ако трябва да съм честен, идеята се роди преди няколко месеца, но бяхме решили с Анна да го направим малко по-късно през годината или във втората част на сезона творческия, но ни изненадаха ръководството на операта с това предложение и мисля, че самия концерт дойде много на мястото си в рамките на фестивала Jazz Forum 2022. Да. Ние трябва да кажем, че всъщност този ваш музикален проект е представен на различни сцени, като че ли май за първи път Гершвин или греша? За първи път представяме тази програма, да, така е, права сте. А да припомним тогава предишните къде и сега наистина ние сме посягали към Гершвин, но по-скоро посягали сме към Порги и Бес. Като бисове сме изпълнявали също някоя песен на Гершвин, но никога не сме се съсредоточавали толкова върху творчеството на Гершвин. Естествено, ще започнем с операта Порги и Бес. Няма как тя да бъде пропусната от класически музиканти. Още повече, че в лицето на Божена Петрова, която е нашата пианистка, която ще акомпанира програмата, а също така и Преслав, са били част от турнето, официалното турне на Харлем Опера. Тъй, че наистина аз
се чувствам много щастлива и поласкана от факта, че ще изпълнявам с тези двама изключителни музиканти. Освен това сме включили за разнообразие, сме включили части от Уестсайдска история, отново от американския композитор Ленард Бърнстейн, и ще завършим с много интересни пиеси и песни на Гершуин. Аз лично бях доста изненадана, че има много подходящи песни, написани от самия Гершуин за класическа певица. Да. Трябва да кажем, че нашите зрители виждат кадри от предишни ваши срещи с русенската публика, ако не се лъжа в момента, или... Да, това е част от концерта Класика и джаз, който се проведе през май месец 2021. Отново се радваше на много голям интерес. Михаил Йосифов, който пък ще бъде специален гост на това издание на Джаз Формула, така че един много в преход. Казахте специален, аз се хващам веднага за тази дума, защото вие ще имате и един наистина специален участник в концерта, и това е нов саксофон. Така ли е? Защо този инструмент е толкова важен? Всъщност, ето на кадрите, които виждат вашите зрители, аз също съм на саксофон, но малко по-различен тип. Това е тенор саксофон. За първи път ще използвам алт саксофона, който е малък, по-малък по размер от тенора и така малко по-висок като строй, т.е. свири малко по-високо. Чудесно. А музикалните проекти, които предлагате на русенската публика, са еталон за качество и оригиналност. Всеки ще го потвърди това. Аз пожелавам успех на концерта на 16 ноември и предлагам да насочим вниманието си към другата важна новина, в която, чиято основа сте. Вие двамата. И това е гостуването на оркестъра на Русенската държавна опера в Кувейт, като партниращ на Хосе Карерас. Как стана възможно това? Всъщност, лятото, това лято на 2022 година дойде новината в операта и честно казано и мен ме изненада. Поради факта, че аз не съм част от организаторите. Аз съм един тип координатор на цялото събитие от страна на операта нашата. А всъщност Асара, което е компанията от наша страна, от българска страна, се свързала с нашия оперен театър, слушала е записи, много е харесала продукцията, която нашата опера така произвежда и прави, и получихме покана чрез господин Бейков, нашият директор. И поради факта, че ние с Ана доста години прекарахме в тази държава, работихме, разбира се, и правихме концерти, той се обърна с молбата така да се действаме. Ние много активно участваме с нея заедно в техническата подготовка, но не само в техническата. Тук убедена съм. Тук ще издадем една малка тайна за вашите зрители, че децата от българското училище в Кувейт ще вземат участие в самия спектакъл. Спектаклите ще бъдат три. Трябва да отбележим, че това е прощалното турне, Farewell Tour, прощалното турне на великия тенор Хосе Карерас. Ние се включваме благодарение на цялата тази организация. Първата спирка е Кувейт, което беше изключително изненада за нас. Много сме щастливи, че това за нас е едно завръщане две години по-късно. Не сме и мечтали за такова нещо. Ще изпълняваме в оперния театър, в който сме го правили няколко пъти вече. Да, ни разкажете с какво е специална тази зала. През 2017 година беше открит като един, нарича се Шейх Джабър Ал Ахмед културен център. Представлява библиотека, няколко концертни зали, концертна зала и оперна зала, също така камерна зала, един прекрасен, просто един сувенир на Кувейт, който, вече казах, преди 5 години беше открит. Ние също имахме с български изпълнители, гост-изпълнители, да участваме в програмите на този център. Много сме щастливи, че даже една от снимките на входа на залата, снимката на Ана, Андреана Николова, Николай Моцов, русински солист. Не само български, но и Реквием Моцарт. Реквием Моцарт, да. Да кажем само пак за тези трите концертни вечери. Кога ще бъдат те? Трите концертни вечери ще се проведат на 24, 5 и 6 ноември. Като средната вечер на 25 представлява опера Де Море. Това е един спектакъл на Асара, специално подготвен с оперни солисти, тип гала, и с изключителна мултимедия. Тоест, озвучаване, оборудване, такова, което не е виждано там.
Поправете ме, ако греша, но това не е ли първото гостуване на български оркестър в Кувейт? Имало ли е до сега други подобни? По принцип, цял български оркестър, независимо от нашето огромно желание, това беше мечта на Преслав, докато бяхме в Кувейт, да покани цял български оркестър. За съжаление, това не се случи тогава, но сега се случва. Но през годините над 40 музиканта български са идвали и са участвали в концертите, в които сме били и ние ангажирани. Да, те са били благодарени на вас. Да. Ние наистина канехме наши приятели и хора, естествено големи професионалисти, и се радваме, че те бяха част от нашите проекти. А какво е отношението на кувайтската публика към този тип музика? Аз бих казала, че Кувейт вече има създадени традиции. Тогава, когато ние отидахме с Преслав в Кувейт, първо, на мене много ми липсваше сцената. И се радвам, че нещата се промениха през тези 17 години, благодарение на един американски диригент, който започна да организира концерти, благодарение на братовчетката на Емира, шейх Хуса, която организира културен център с постоянна публика, която идваше на концертите като абонаментен цикъл. И естествено, със съдействието на българското посолство няма как да не благодарим на тези хора, че ние успяхме да развием един добър концертен сезон в Кувейт. Да, отгледахте си публика, така да се каже, която сега ще напълни тази зала от колко места? Предполагам, залата е с капацитет 2400 места. Само можем да си представим какво означава това. Центърът е много красив, той е бижу на съвременната модерна архитектура. Да, така е. Да. Приемете най-сърдечните ми поздрави за това културно посредничество, за топлите връзки с Кувейт и желая успех на следващите ви съвместни инициативи. Успех и на Ани, и на, в Лястовичката, защото вие благодаря. Също участвате там, да, в този дебют и въобще за България премиера на тази опера на Пучини. Вие също, да. На русинската публика на няколко хубави събития, които ще се състоят, но първото, от което е Лястовичката, да. Оттам започва всичко. Изключително интересната, динамична режисьора на Таня Соколова. Да, добре, и ще я видим. Щастливи да сме от екипа на Лястовичката, също и ние двамата. Така че каним и на добър час, и на Лястовичката, благодаря. А след това, разбира се, за 16 ноември, 19 часа, залата на доходното здание. Успех! Беше ми много приятен този разговор. А това е финалът на днешната ни среща, уважаеми зрители. Линия Култура ще бъде отново следващия вторник по същото време, така че до тогава.